Ела, мамо, тук. Това е скрита картинка. Разпознайте живото коте. Днес специално купих тази покривка. Иде. За пръв път да пускам на масата и за последен. Да, мамо. Така. Ето, това е моето живо коте, а това са котетата от покривката. Ако тъпче върху котета, обаче понеже е много възпитано, не иска да стои на масата.